11 годишният Макс е от Пловдив. Майка му Ирина и баща му Краси дълги години не са могли да имат дете. Взимат решение да осиновят момчето, което тогава е на 4 месеца и е изоставено в дом за сираци. За съжаление, няколко месеца по-късно той е диагностициран с коварното заболяване – детска церебрална парализа. Неговото състояние се изисква всеки дневни, може би до животно. Трябва да се прави рехабилитацията, за да може да се постига нещо и да не се стегне да... Защото докторите казват, ако се изостави с тази рехабилитация, той ще стане една топка с гъне, която не може да я разгънеш и така атрофират всички. Трябва да има движение, рехабилитация. Всекидневните поддържащи терапии като рехабилитация, логопед, плуване и психолог вече са финансово непосилни за семейството. По тази причина майка му плете мартеници и ги продава пред областната администрация в Пловдив в подкрепа на неговата кауза. В момента заради пандемията от миналата година на март месец рехабилитатори идват вкъщи, работят с него, така да не го... защото страхме да не се разболее. Случайните минувачи се отзовават на зова за подкрепа. Ние изцяло подкрепяме майката на това детенце, което е изпаднало в такова положение и се надяваме да бъдат събрани достатъчно средства в помощ. Подкрепяме близките хора и хората, които се намират в нужда. Мисля, че каузата е повече от добра. Със събраните средства от продадените мартенички ще се подпомогне лечението на 11-годишният Макси от Пловдив.